на 19 март. Добър вечер! Вие сте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница. Малцина се включиха в протеста срещу спирането на ражданията в родилното отделение на общинската болница в Дупница. Хората се събраха пред сградата на общината, а същевременно общинските съветници и общинското ръководство проведоха среща, за да дискутират казуса. А подробностите по темата може да очаквате в 21 часа. И продължаваме с следващата тема. Областният управител на Кюстендил отмени заповедите на кмета на община Бобов дол, забраняващи преминаването на тежкотоварни автомобили над 20 тона по пътища в Миньорския град и в селата Мламолово Мало и Големо село. Кмета на общината Елза Величкова заяви, че ще обжава решението на областния управител пред административен съд Кюстендил в законоустановения срок. Това са две мои заповеди, които са по отношение на спирането на тежкотоварните автомобили през републиканска пътна мрежа, общинска пътна мрежа и улична мрежа в община Бобов дол. И другата причина това е, че започнах регулярни срещи с моите избиратели и жители на община Бобов дол. Навсякъде беше поставен въпроса за разбитата пътна мрежа, водопровод, канализация вследствие на тежкотоварните автомобили. Имам две заповеди. Едната заповед е от 9.3.2018 година, с която забранявам движението на товарни превозни средства, превозващи насипни товари над 20 тона по четвъртокласна пътна мрежа, или това са общински пътища. Говориме пътя през Долистово, Бабинска река, Бабино до Теца. И втората ми заповед, това е от 31.1.2019 година, с която забранявам движението на тежкотоварни автомобили с общо тегло над 20 тона по четвъртокласна пътна мрежа. Но вече говорим и до излаз на републикански път. Аз нямам право да издам заповед, с която да спра камионите през третокласната пътна мрежа. Освен това, контрола го възлагам на РПУ Бобов дол. Относно спазване изискванията за обезопасяване на товарите на превозните средства. Беше направена комисия по безопасност на движението и обществения ред ноември месец, вследствие на много жалби на граждани, много подписки на граждани и много проведени протести на улицата от хората. Така че аз бях длъжна да реагирам на жалбите на хората, на напрежението, което всеки ден повече и повече растеше. Затова свикахме тази комисия с представители на АПИ, на районно управление полиция, на пожарната, на ВИК и хора от администрацията. На тази комисия се взе решение да се поставят знаци, които да забраняват движението на товарни автомобили над 20 тона. Така че купих нови знаци, поставиха се новите знаци. И след това се връчи заповедта за спазване на контрол по тези знаци, защото преди това с много разговори с хората от РПУ не беха така добри да си изпълняват действията и служебните си задължения да спазват контрола по тези знаци. Затова се наложи да издам нова заповед, с която вече те трябваше да се съобразят. И вече от един месец не минават тежкотоварни автомобили през четвъртокласна, третокласна и улична мрежа Бобов дол. Но тези две мои заповеди бяха обжалвани от двете дружества Въгледобив и Фундаментал пред областния управител, като по-горе стоящ орган. И днес получих становището на областния управител, че ми отменя и двете заповеди. Това значи, че я отменя и по четвъртокласна, и по третокласна, и по улична мрежа. Или с две думи, вече тия камиони по 70 тона могат да се движат дори през центъра на града. Могат да се движат откъдето си поискат. Сега, пак ви казах, че правим такива регулярни срещи с хората по селата от общината. Напрежението, повтарям, подчертавам дебело, че е
е огромно. Хората са готови да излязат на магистрала, да препречват пътя къде ли не. Мислех, че нали, ще има разбиране от областния управител по отношение на напрежението и желанието на хората, но това не се случи. Така че вече аз ще обжалвам тези заповеди на областния, който ми отмени моите заповеди пред административен съд Кюстендил. Така че сагата няма да спре до тук. Казвам, че напрежението е много голямо и ще продължи да расте. Един от основните мотиви, който се посочва в тази заповед на областния управител, че жалбите на хората не са основание. За мен това аз не го разбирам. Също покриването на обезопасяването на товарите на камионите също е мотив, че са безопасни, дори и непокрити. Аз мисля, че къщите на хората, самата канализация, водопроводна мрежа са много по-важни, отколкото другите неща, така че има алтернативен път, в никакъв случай не искам да спра работата на ТЕЦа, има си алтернативен транспорт, това си е ЖП, как примерно до тоя месец, откакто не върват камионите, караха въглищата до ТЕЦа с ЖП вагони, сега изведнъж не може. Действително риска и от транспортни инциденти е голям, тъй като това са много тежки камиони. Знаете, спирачния път е много по-голям. Знаете, че минавайки през квартал Христо Ботев, пред читалището има много майки с деца, деца играят. Винаги съм си мислила, нали, дай Боже да не се случва нищо лошо, но случи ли се просто, че е необратимо? Случи, че наистина се стигне до там да бъдат пуснати камионите, да преминават свободно по третокласната и четвъртокласната пътна мрежа в община Бобов дол, ще се стигне най-вероятно до голямо недоволство сред жителите на Миньорския град, а също така и на последващи протестни действия. Жители недоволстват от опасни дупки по улици в Дупница, заради които вече са регистрирани и транспортни инциденти. Хората настояват за спешни мерки. Жители от улица Професор Александър Балан пък от години искат дупките пред домовете им да бъдат изкърпени. Жители недоволстват от дупки по улиците. Една от тях се намира на улица Венелин 152А, където виждате как трудно в този момент ще се разминат два товарни автомобила. Жители разказват, че тук вече са станали транспортни инциденти. За късмет обаче транспортните происшествия до този момент са леки. Другата проблемна улица е тази, на която се намира в момента, улица Александър Балан. Също осеяна с дупки. Жителите недоволстват от състоянието, в което се намира тя. Проблема, нали го виждате какъв, ето, дупки до дупки, насекъде разкопано, насекъде вода избива, ни тротуари оправени, ни улици оправени. Тук от колко време е тази дупка сега на улицата? Тази дупка е от средата на ноември месец, имаше авария на ВИК и от тогава е тази дупка и от ден на ден положението става се по-опасно за ПТП. Дупката е много дълбока, тук колите трудно спират. Който я види, добре, ама който не я види, става много опасно. Какви са последствията? Последствията са, ето, примерно тук моята кола беше ударена преди един месец, преди един автомобил я удари на тротуара заради дупката, защото не можеше да спре. Он е един там и в стълба, то си личи там, добре, че е здрав стълба. И там се удари един автомобил. Дупката е доста дълбока и много опасна. Точно на слизане на колона по улицата надолу? Да, и не се вижда. Не се вижда хубаво. И който не я забележи на време, тук скачат в нея и много опасно. Значи, знаем, че улицата е планирана за ремонт на ВИК, да се смени цялата мрежа на ВИК, но поне нещо временно да се направи, защото наистина е опасно. Поне да изравнат, да не асфалтират, ако трябва нещо, вижте колко е дълбока, да се обезопаси, ако трябва да
да се сложи лента или нещо да стане... Въпросът е лентата, я махне някой, скъса лента и мине. Ако не я правят. Вижте, че и разминаването не може да стане. Тук минава целият квартал за училището, учениците, къде да минат? Кола до кола. Ето, вижте, сега сами виждате, що става. Няма що да ви обяснявам. Не само ВИК-то. Заместник-кмета Милев е раснал тук и е играл на улицата и да докаже дали беше така, кога е играл като малък, дали е била улицата така. Е, и към него се отнесе въпроса, обещават и край. Нищо не става. Аз искам да кажем за нашата улица. По същия начин. Ама дупка до дупка. Ние не... Еми ето Александър Балан, ето може да отидеме да снимам. Просто дупка до дупка. А не е направена въобще. Като минават колите, водата в, директно в къщата и във вратата ни бие. Защото е дупка до дупка. Това ли е тук най-голямата дупка? И надоле има още големи. И надоле има другите големи. Не е само това. Стая, тук започва. Ето, надоле всичко е. Водата, всичко локви. Колко пъти сме попълвали тези дупки с инертни материали? Сигурно N пъти на брой. Аз му казах, че минават колите, изхвърлят го и така нататък. Аз живея малко по-надолу. Ще дойде време, когато няма да мога да си вкарам колата в гараж. Кажете ми какво да правя. Ето, точно даме. Значи, сигурно отварям варела, да изсипем нали, бокуците, които са, да мога да си вкарам колата. Завали дъжд, завали сняг, поднесе го надолу. Кажете ми какво да правим. От ръководство на ВИК Дупница информираха, че ще бъде изпратена работна група, която да провери състоянието на опасността на пътя и след което ще бъдат взети своевременни мерки за предотвратяване на пътно-транспортни произшествия заради тази дупка на пътя. Тук в района на улица Венелин предстои подмяна на ВИК мрежата, също така и на канализацията. Предвижда се и цялостно асфалтиране на участъка. За улица професор Александър Балан, кмета на община Дупница, инженер Методи Чимев, обеща, че тази улица ще бъде рехабилитирана. Стартираха ремонтните дейности по проекта Интегриран градски транспорт в Дупница, които бяха замразени през зимата. Според прогнозите на местната управа и на ВИК, улица Велико Търново ще бъде с подменен водопровод след около месец. Подмяната на водопровода по улица Велико Търново в Дупница ще продължи най-късно до средата на април. Такива са изчисленията на общинското ръководство и ВИК. Кмета Методи Чимев, заместникът му Кромилев, както и служители от транспортния и строителния отдел към общината са проверили как вървят ремонтните дейности. По думи на кмета, цитирани в пресъобщение, той е получил уверение от ВИК Дупница, че ще се работи бързо и качествено. Минимум 20 дни ще са необходими за Велико Търново, като ще има спирания на водата, става ясно от пресъобщението. След това ще се продължи с подмяна на останалата част от водопровода по улица Бузлуджа. От администрацията подчертават, че по тези улици, както и по други в рамките на проекта Интегриран градски транспорт се подмениха и продължават да се подменят водопроводи и канализация със средства, които община Дупница осигури допълнително от държавния бюджет. В района на социалните жилища пък са започнали подготвителните дейности за стартирането на надземните ремонти. Община Дупница включи квартал в мащабния проект, който повече от две години не успяваше да стартира заради фирма Фантом, която обжалваше процедурата и бавеше стартирането. Проектът включва няколко километра преасфалтиране и изграждане на тротуари. Фирмата изпълнител е започнала и с асфалтирането на улица Отовица в града, а междувременно служители от общината подготвят и документите за обществените поръчки за улиците, които попаднаха в списъка с капиталови разходи и които ще бъдат изцяло ремонтирани. Усложнена пожарна обстановка заради зачестилите случаи на небрежност отчитат от пожарната служба. Десетки са излизанията на огнеборците само през последните няколко дни. Пламъци обхванаха и Балановски рид край Дупница. От пожарната служба напомнят, че паленето на огън е абсолютно забранено и наказуемо. Вече втори ден горят сухи треви и красти в Балановски рид край Дупница. Множеството огнища, а също и труднодостъпните райони затрудняват действията на противопожарните екипи и на доброволните отряди. Пролетното време през последните дни е предпоставка за осложняване на пожарната обстановка, се отчита от пожарната служба. Въпреки множеството предупреждения на служителите на пожарната служба и съставените актове, продължава паленето на отпадъци и сухи треви и храсти, водещи до сериозни последици за горския, полски и жилищен фонд.
Само за последната една седмица са възникнали 10 пожара с преки материални загуби и 60 пожара без преки материални загуби. Съставени са 7 акта по закона за МВР за установяване на административни нарушения. Причините за възникването на пожарите са небрежност при боравене с открит огън. При възникналите пожари с материални загуби са унищожени 10 декара широколистна гора, сгради с площ 200 квадратни метра, 2 фургона и 15 квадратни метра покривна конструкция. От пожарната служба напомнят за спазване на правилата за пожарна безопасност. Абсолютно е забранено в земеделските земи и извън тях паленето на стърнища и други растителни отпадъци и използването на открити огнеисточници. Не се разрешава още изгарянето на горими отпадъци и други растителни остатъци в свободните дворни площи. Административната санкция за паленето на стърнища и изгарянето на горими отпадъци съгласно закона за МВР е от 200 до 2000 лева. При забелязан пожар все пак сигнализирайте незабавно на телефон 112, апелират още от пожарната служба. И още от деня. Регистрираната безработица в Дупнишко за миналия месец е 6,5%. През февруари без работа са били 1968 лица, регистрирани в Бюрото по труда в Дупница. Броят на регистрираните безработни от шесте общини на бившата Дупнишка околия намалява и през месец февруари спада до 1968, като снижението спрямо януари е с около 200 човека, става ясно от данните на Бюрото по труда. Равнището на регистрираната февруарска безработица също се понижава, то е 6,5%. Спад е регистриран в почти всички общини, които обхваща дирекцията в Дупница. 1225 или 6,2% от общо регистрираните безработни са от икономически активното население на община Дупница. В Бобов дол с регистрация са били 250 души или точно 7%. В последно време работни места в няколко от общините, сред тях и Миньорската, не се разкриват свободни работни места и така на практика активният трудов пазар е концентриран предимно в Дупница и Сапарева баня. Курортния град се търси персонал за хотели и къщи за гости, а нивото на безработица, отчетено към края на миналия месец, се понижава с 0,4% и достига до стойности от 6,4%. На годишна база сравнението с февруари 2018 показва намаление на безработицата, отчетена в 6 общини с около процент. Иначе ново регистрираните лица през миналия месец са 476, а изходният поток, т.е. тези с прекратена регистрация, е 616 души. През февруари общо около 500 безработни са постъпили на работа. 368 чрез посредничеството на Бюрото по труда са започнали работа в реалния сектор, а други 121 са назначени по програми за субсидирана заетост. Консултантска фирма, която да подготви и управлява проект за експониране, консервиране и социализиране на археологически обект Древен град Германея, търси община Сапарева баня. Проектът се подготвя с оглед на кандидатстване на общината за целева финансова подкрепа от Министерството на културата. Община Сапарева баня търси консултантска фирма за подготовка, окомплектоване и последващо управление на проектно предложение с предмет експониране, консервиране и социализиране на археологически обект Древен град Германея. Обявената настояща обществена поръчка е на стойност 20 000 лева без ДДС. Оферти от кандидати се събират до 25 март и ще бъдат отворени на следващия ден. Проектът се подготвя с оглед на кандидатстване на община Сапарева баня за целева финансова подкрепа чрез бюджета на Министерството на културата за теренни археологически проучвания и теренна консервация. Като не се изключва и възможността общината да кандидатства и за заем от фонда на фондовете, който започна да функционира в края на миналата година. Изпълнението на дейности по археологическо проучване, разкриване и консервация на обект Древен град Германея е с оглед съхранение и опазване на културното наследство на общината и неговото използване в бъдеще става ясно от публикуваните на сайта на общината документи. Срокът за изпълнение на дейностите по подготовка и изготвяне на заявлението за целева финансова подкрепа чрез бюджета на Министерството на културата е до 5 април. Срокът за предоставяне на консултантската услуга за дейностите по управлението, изпълнението и отчитането на проекта е от датата на подписване на договора за финансова подкрепа на обекта и приключва с изпълнението на всички дейности по цялостното му изграждане. Проектните предложения, които ще бъдат подготвени, са част от изпълнението на мегапроект с национално значение Сапарева баня. И в края на емисията вижте какво ще бъде времето утре, както и през следващите няколко дни от прогнозата на синоптиците.
В сряда ще преобладава облачно време с кратки валежи от дъжд. Ще духа слаб до умерен вятър от север-североизток. Минималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса, а максималните между 16 и 21. В четвъртък облачността ще бъде значителна. На места ще има превалявания от дъжд. Ще продължи да духа слаб до умерен север-североизточен вятър. Минималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса, а максималните между 13 и 18 градуса. В петък ще има променлива облачност. Ще духа слаб вятър от северозапад. Минималните температури ще бъдат между минус 1 и плюс 5 градуса, а максималните между 16 и 21. В събота ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб вятър от северо-исток. Минималните температури ще бъдат между 1 и 6 градуса, а максималните между 17 и 22 градуса. Вие бяхте с емисията Вести на телевизия Запад от студиото в Дупница, а от 21 часа не пропускайте подробностите около протеста и срещата между общинското ръководство и общинските съветници за закриването на родилното отделение в общинската болница в Дупница. От мен спокойна вечер!